По повод Деня на детето, 1 юни, за четвърта поредна година, Община Панагюрище подари на малчуганите весел празник под надслов «Усмихни се с мен». Събитието, продължило почти 3 часа, бе организирано с финансовата подкрепа на Сарелмедет АД, Арахна ООД и специалното участие на Общински младежки парламент Панагюрище. Децата имаха възможност да творят в специално обособените арт-работилници. Малки художници рисуваха върху дълга рисунка, претендираща за рекордите на Гинес. Някои украсиха личицата си с пъстри рисунки, други избраха да си направят временни татуировки. В истинска атракция се превърна срещата с любимците на доцент Стоян Лазаров, основният снабдител на български и чуждестранни филмови продукции, телевизионни предавания, музикални клипове и реклами с всевъзможни летящи, пълзящи, подскачащи, плуващи и ходещи твари. Малки и големи си направиха снимка за спомен с животните – вълк, тарантула, врана и игуана. За радост на малчуганите, анимационни и приказни герои се разхождаха по площада. За забавлението на децата помогнаха и актьорите от театър Пан. Имаше цирково, кукили и огнено шоу. Специално за празника до сградата на читалището бе оформен кът с атракциони, влакче, бънджи и въртележки. Проведе се конкурс за най-атрактивен детски костюм, а победителят получи тротинетка. Късметлията в празничната томбола си тръгна с велосипед BMX. В музикалната програма с песен и танц се включиха възпитаници на Обединената школа по изкуствата Евгений Зумпалов и детските градини в Община Панагюрище. Нашата любов ще ни писи. Всичко е като надежда просто. Слънцето е в моите писи. Можеш от ръка да го докоснеш. Всичко е близко, всичко е наше. Те е любов помежду ни. Ти ще попиташ, аз ще ти кажа. Всичко е наше, грее любов помежду ми. Ти ще попиташ, аз ще ти кажа най-съкровенните думи. Вярвахме където и ти си. Ще притичам през тревите после. Всичко е близко, всичко е наше. Грее помежду ни. Ти ще попиташ, аз ще ти кажа най-съкровените думи. Всичко е близко, всичко е наше. Гонят на арену силачи, не ведаю, что в жизни есть печаль. Они подковой гнут, как калачи, и цепи рвут движением плеча. И рука плещет в восхищенный зал, и на арену к ним летят цветы. Для них
играют туш, горят глаза. Мною заполняют перерыв. Нужно быть смешным для всех. Арлекино, Арлекино, есть одна награда — смех. Просто жена на всички времена.